Тихомир Йорданов, много известен варненски писател, редактор по вестници, радио и телевизия. Един от малкото хора, който на времето се престрашаваше да насрещне Роженко и да каже: напиши един сценарий и ела. Нищо повече не ти казва. И ти отиваш и той прави документален филм. Така. В последно време той издава едни малки книжки с свои стихове. На време изпрати децата си зад океана и сега се бунтува. И казва така: синчета мои, изгадихте ли нечи лук, каква дъска в главите ви захлопа, че хукнахте да гоните Европа, без курва ли останахте си тук? И за културата. Културата не е тя куп творци. Добре го разбери. Това са тези, за които се твори цвъртящите връбци. На 148 страница представяме първия нереконструиран ипсонградски поет през 1901 година. На 149 страница една странна поетеса, много тъжна жена, Таня Мезева. Таня Мезева. Тя продължава да пише и ще продължим да включваме. На страница 153 представяме Теди Русева с нейното есе за будители народни и с нейния последен разказ "Скоростния влак". Тя пише разкази и си запази един брой и ще се вземе от нещо. По-нататък даваме Тереза Буитраго Гарсия, студентка по медицина, която е обиколила повече от 30 държави. Искрена като дете. Едно есе за любовта. На 159 страница представяме Урсула Ле Гуин, една американска писателка на възраст, получила национална награда през 2014 година в превод на Теди Русева. Едно нейно интервю, не цялото, една част от него. После даваме Явор Стефанов, Яница Димитрова с една прекрасна нейна снимка и две стихотворения на английски, даже 3 стихотворения на английски. На страница 166 показваме как се обработваше земята някога, че хлябът беше толкова вкусен. От страница 168 даваме една панорама на Ернест Милър Хемингуей, който казва: всяко нещо, добро или лошо, остава след себе си празнота. След лошите неща празнотата се запълва от само себе си. След добрите обаче празнотата може да бъде запълнена само с нещо по-добро. И това е човек с удивителна и трагична съдба, който най-накрая се тегне куршума. На страница 170 има една много изискана негова фотография в Куба с една американска журналистка, която го интервюира в леглото. И на 172 страница е неговата плоча. И от 173 вече започва абсурдалната част на това издание. То почва така: Good morning, сънуваме война. Абсурдистаниум, предстоят 50 години война. Само че сбъркал, те ще продължат стойките. Анастасия Боер, руска дисидентка, ми дава чия кой къде е в света. Дъщерята на Сталин умира в Штат. Синът на Хрущов е гражданин на Штат.
Депутатът на Пехтин със сина си живее в Щатите. Министъра на транспорта със сина в Щатите. И т.н. Нали? Те не престават да плюят в Щатите, пропагандата на съвременна Русия, но пропагандистите си уреждат децата зад граница. Така. По-нататък следва един мой малък материал за постиндустриалното пренатоварване на България. То е от 13-та година, но аз го слагам, защото горе-долу всичко стои на